Така. Можем да продължим с последната лекция за тази година, но определено една от най-интересните. Следващият ни лектор е Силвина Фурнаджиева. Тя е Project Manager и е сред първите консултанти по продуктивност в България. Има над 10 години опит в дистанционната работа и управлението на дистанционни екипи. Помага на собственици на бизнес и ръководители на екипи да планират, организират и развият проектите си, както и да повишат личната си ефективност и тази на екипите. Също така, тя е част от екипа на OpenFest от цели 19 години. И тази година за първи път ще бъде спикър на сцената, така че моля аплодисменти за нея. Мога да кажа, че това е една изключително дългоочаквана лекция, така че ти си. Благодаря ти. Не било лошо на тази сцена. Виждала съм я от всички възможни ъгли, само не бях стъпвала на нея досега. Не е чак толкова страшно, колкото очаквах. И така, както каза Ники, аз съм Project Manager. По-голямата част от живота си съм правила това. Макар, че понякога съм имала някакви кариерни завои, но като цяло винаги съм казвала на някакви хора, предимно в IT-сектора, какво да правят и как да го правят. През повечето време съм била и ремоут. Първата ми работа през 2001 година беше дистанционна и през по-голямата част от живота си, около 10 години, съм работила ремоут. Имам предвид по-голямата част от професионалния си живот. Иначе леко ми издадоха възрастта и тя е доста повече. Продуктивност е нещото, което правя от 3 години. Това е общо взето пренасене на project management практики от IT сектора и в други сектори. Комбинирано с малко психология и с малко здрав разум, както казва един мой клиент. Иначе, когато Щери ви разказа, че през 2003 година се е провеждала OpenFest в Интерпрет, по същото време аз все още живеех в Пазарджик и там се провеждаше едно локално издание, като дистанционно помагах малко и на медийното отразяване на събитието тук. От 2006 вече съм в медийния екип на феста тук в София. Тази снимка е от военния клуб, за който Щери също разказа вчера, малко от преди сградата да започне да пада. Нямам много спомени от тогава, честно казано, освен че някой ми каза, разкарай този лаптоп от рецепцията, защото е с Windows и плашиш хората. Но имаше доста интересни лекции, беше забавно, както и сега. Какъв ни е планът за следващите 30-40 минути? Първо малко ще ви депресирам, след това ще ви оправя настроението и след това ще пием. Защо ще ви депресирам малко? Защото ще говорим за 2020, която беше като никоя друга година и промени доста работните навици на много от нас. Ще си говорим за дистанционната работа, за ефектите върху нас от дистанционната работа и как тя може да ни се отрази негативно, ако не внимаваме. Но също така ще ви кажа и какво да направим, за да избегнем тези ефекти. Преди 2020 30% от хората с по данни на няколко комбинирани проучвания на Гартнер с някаква работа в така наречения knowledge сектор са казвали, че са дистанционно работещи. След 2020 този брой се е увеличил на 48% от всички анкетирани. Хората, които са искали да работят от вкъщи, също са се увеличили. Тоест явно на хората им е харесало. Не са събрани данни за това дали хората са очаквали преди 2020 от своите работодатели да работят дистанционно. Но след 2020 цели 62% от анкетираните казват, че искат да продължат по този начин или най-малкото очакват, независимо дали искат или не. За тези 22% нищо не се казва, най-вероятно са колебаещи се, но имат очаквания, че това ще им се случи. Аз следя за състоянието на нагласите в ремоут работата и едно изследване, което компанията Buffer, които са ремоут от доста време и правят един супер популярен софтуер за социални мрежи и запускане на постове в тях. Всяка година те правят едно изследване, което е доста представително за ремоут общността. То се казва State of Remote Work. Това изследване обхваща повечето служители в повечето дистанционни компании. А през 2020 за пръв път в него бяха включени и хора, които работят дистанционно за първи път в живота си. Тези нещица са проценти, обаче не успях да сложа знака за процент, затова не пише проценти. Но интересното е, че през 2019 91% от хората са казали, че биха работили дистанционно за остатъка от живота си.
никога не биха се върнали обратно в офис. А през 2020 и 2021 този процент дори се е увеличил. Та дистанционната работа е нещо много хубаво, но в контекста на 2020 тя се оказа, че си има и своята тъмна страна. Пак според доста статистически проучвания, хората, които са се затворили вкъщи принудително, близо половината от тях в доста държави по света изпитват някаква форма на напрежение, раздразнителност, тревожност и депресия. Това е self-reported. Всички тези изследвания са претендиращи за представителност за съответната държава. Там, където нямаме данни, означава, че със съответното проучване за съответната държава такива не са събирани. Но положението изглежда доста притеснително. 50% от хората депресирани, естествено, в тези проучвания не се казва изрично дали само заради затварянето вкъщи или и заради медицинската ситуация. Хората се чувстват стресирани, но повечето интерпретатори на тези данни твърдят, че е комбинация от двете. Общо, взето положението е нещо такова. Озовахме се в него, без много да сме го желали. През 2020 аз лично водих и доста проучвания и след това на базата на тях направих едно обучение, което водих в доста големи корпорации в България. Хората, с които работих, в началото им представях едни оптимистични данни за дистанционната работа. Такива има доста. Преди 2020 имаше доста проучвания сред дистанционно работещи, които казват, че тяхната мотивация и продуктивност са се увеличили. Но в един момент един курсист ми каза, вие представяте нещата, все едно дистанционната работа е нещо много хубаво. И да, това е така за хората, които са я избрали по свое желание. Но една голяма част от нас не искаха да започнат да работят така и не по този начин. И каза, ние в момента се чувстваме точно в зле написан сценарий от Black Mirror. Та днес ще ви разкажа малко повече за това какво да направим, за да не се чувстваме така. Защото най-вероятно някои от вас все още работят дистанционно и не могат да се върнат в офиса. Или ако сте се върнали в офиса, през есента може би отново ще се наложи да се приберем вкъщи. А комбинацията и от това, което чуваме от медиите, навън е опасно, можеш да убиеш някого или да умреш, ако излезеш, никак не помага за нашето психическо състояние и за това то да е добро. Но всъщност аз това нещо го знам не само от 2020, ами и от 1992 година. Тогава бях на 9 години и баща ми реши точно същото нещо, че навън е опасно. Навън има бацили, има микроби, има много опасности, затова ние ще излизаме от вкъщи, ама само в крайен случай. И ако излизаме навън, ще носим маски. Този локдаун продължи до 11 годишната ми възраст. През това време аз живях между 4 стени. Има начин да се хакне системата и дори да учиш. Дори и тогава имаше начин това да се направи без да излизаш от вкъщи. Не беше онлайн, но можеше. В началото се чувствах много готино, много хубаво ми беше, уютно, така вкъщи, но постепенно нещата почнаха да се влошават. До 2006, когато не издържах, събрах си багажа и просто си тръгнах. Но през това време научих доста неща, които ми помогнаха да разбера какво трябва да правим и какво не трябва да правим, когато работим вкъщи и когато живеем предимно вкъщи, за да се чувстваме окей. Ще започнем първо с по-тежичката част, депресиращата, както я обещах. След като минем през нея, ще минем и през някои неща, с които можете да си помогнете сами. На първо място в тази ситуация, когато трябва да бъдете вкъщи, без да сте го избрали, и когато има пандемия и се притесняваме, нормално е и нормалната психическа реакция на психично здравия човек е той да бъде стресиран и тревожен. И е нормално и да потърсите помощ, ако чувствате, че не можете да се справите сами. Няма нищо лошо, нищо срамно да ходите на терапия, аз съм го правила. Не е задължително да го обявявате от сцената на Open Fest, повечето терапевти са дискретни, няма и никой да разбере, че сте ходили при тях. И най-често срещаните неща, до които едно затваряне и пълна изолация могат да ни доведат, и които не е хубаво да се опитваме да се справим с тях сами. На първо място е депресията.
намалено настроение, енергия и активност. Това представлява депресията според повечето психиатри. Ако се чувстваме така за повече от две седмици, има вероятност да сме в депресия. Тя се характеризира с субективни усещания, като умора и загуба на смисъл. Тоест, за какво да го правя сега, за какво дори да ставам, за какво да работя, то няма много смисъл. А ако някой ваш близък е в депресия, можете да разпознаете и по нарушенията в сене и храненето. Ако видите нещо такова и ако някой започне да ви обяснява как то нищо няма смисъл, може би има смисъл да му кажете отиди на един преглед или на една консултация. Или ако го усетите у себе си, да го направите. Тревожността, тя е също нещо така много интересно и много коварно, което доста често може да се случи в ситуации стил 2020. Обикновено тревожността се различава от страха по това, че страха има конкретен обект. Например, страх ме от кучета или страх ме, че ако стъпя ето е така, тук ще падна. И обикновено страха е и по някакъв начин обоснован. Наистина, ако не внимавам къде вървя, ще падна. Но тревожността няма обект. Тя е просто усещане, че нещо лошо ще стане. Не знаем какво, но сме убедени, че ще стане. И започваме да си градим едни сценарии в стил филм на ужасите. Ще стане еди какво си. После ще стане друго, после ще стане трето. И накрая всички ще умрем. Но ако го мисля достатъчно, аз съм убеден, че ще намеря решение. И започваме да премисляме и да въртим едни сценарии в главата си, които единственото, което правят, е, че просто ни изнерват още повече. И още повече засилват нашата тревожност. Умора, подтиснатост, съмнение в себе си и напрежение, са, включително и физическо и психическо напрежение, са нещата, по които можем да разпознаем тревожността, която има нужда от помощ. Отново, ако ви ги видим у свой близък, добре е да го насърчим да потърси специализирана помощ. А ако ги усетим у себе си, също. Минаваме към веселата част, бърнаут. Тоест, нещата, които можем да направим, за да опитаме да избегнем бърнаута, което е тотално физическо и психическо изтощение. Обикновено хората, които започват да работят вкъщи за първи път, казват, че това е едно от основните неща, които им се случват. Започват да се чувстват изморени и някак си имат чувството, че трябва да работят постоянно. Понякога това е защото се притеснява, че някой техен колега работи повече от тях. Или че когато шефът не ги вижда, той по някакъв начин може да почне да се съмнява дали те работят. И затова те решават да работят повече, за да компенсират и да докажат на шефа си, ето шефе, аз работя, спокойно, не ме съкръщавай, знам, че идва криза, аз съм добър служител, не дей. А някой просто им е супер интересно, ако обичате работата си, може би ви се е случвало. Само е това да си довърша и отивам до вечеря. Ама само и другото да си довърша, ей сега. И то станало 11 часа, трябва да си легнете и на другия ден пак ставате в 9 и всичко се повтаря отново. И понякога и през уикенда, защото така и така съм си вкъщи и няма какво да правя. За да избегнем подобно състояние, колкото и да не ни се иска и колкото и да си обичаме работата, наша работа е да поставим някакви граници. Най-вероятно вие имате такива, поставени от вашите работодатели, но не ги спазвате, ако сте усетили, че имате такъв проблем. Затова някои от нещата, които можете да направите, са първо физическото пространство. По принцип, когато работим в офис, това се случва по естествен начин. Ние отиваме до офиса, вършим каквото вършим, когато затворим вратата на офиса и излезем оттам, това е сигнал за нашия мозък, че работният ден е приключил. Може и да си доработваме вкъщи, но като цяло работният ден е свършил. Когато сме вкъщи, обикновено това нещо го няма. Затова, ако искате да си създадете физическо пространство и физически граници, едната ми препоръка е да ходите в коуъркинг или просто да работите другаде, не само вкъщи. Кафенетата също вършат добра работа. Или да си отделите помещение някъде вкъщи, в което да работите, което да е само за работа. В същия тон препоръчвам много силно да не работите от спалнята или от други помещения за почивка, освен ако наистина много-много не ви се налага. Защото спалнята, вашия мозък я асоциира с почивка. В момента, в който тя стане място за работа, може да започнете да имате проблеми с съня. Защото на кого му се спи в офис? Сигурно има и такива хора, но са доста малко.
Дори да живеете в много тесни пространства, за времето от 2020 до сега имах всякакви случаи, включително 4 члена на семейство, живещо в гарсониера. В такива случаи, примерно, те си разпределиха последния начин нещата. Едното бюро, имаха две бюра, едното бюро е място за работа на мъжа, другото на неговата съпруга. Когато работният ден свърши, ако искат да си говорят с приятели или да играят игри, просто си разменяха бюрата. Преместваха лаптопа от едното на другото. Дори и това е някакъв сигнал, че работният ден е свършил, човек напуска работното си място и отива някъде другаде. За работното време вече казах, трябва да си го наложим и трябва да го спазвам. Дори да сте на по-гъвкав график, постарайте се да нямате сумарно повече от 8 часа работа на ден. Много проучвания показват, че дори повече от 4 до 6 часа на ден ние не можем да бъдем ефективни, ако се занимаваме с умствен труд, да не говорим пък за повече от 8 часа. Ако сте писали код изморени, сигурно сте имали случай на другия ден да погледнете и да се чудите кой идиот го е писал това нещо. Това се случва, защото няма как да сте ефективни след 8 часа работа. Друго нещо, което звучи много глупаво, обаче работи, са така наречените ритуали за началото и края на работния ден. Например, пиете кафе или вода от определена чаша, в края на деня я измивате, оставяте я някъде настрани и с това вие сте приключили работния ден. Утре почвате пак да пиете от тази чаша, когато започнете да работите. Когато сме си вкъщи, също така ние имаме и много по-малко физическа активност от обичайното. Аз самата се изненадах от това, защото тренирам от вкъщи. Но по време на последния локдаун, аз качих 15 кг, без да съм променила хранителни или двигателни навици. Аз продължих да си тренирам вкъщи, продължих да правя нещата, които обичайно правя, просто не ходах толкова много пеша. И това се оказа достатъчно, за да кача 15 кг за някъде към 6 месеца. Ние без дори да се усетим, освен че имаме граници физически на работното си място, имаме и доста повече движение в деня си, който губим при един локдаун. Или при карантина, ако сме карантинирани. Затова, колкото е възможно повече, старайте се да се движите. Ако трябва, излизайте, правете една обиколка на парка и се връщайте. Но излизайте и се движете целенасочено, колкото можете повече. Друго нещо, което е добре да правите, на всеки 40 минути да си правите леко раздвижване. Да не се заседявате прекалено. Режима на хранене също е важен. Много често или забравяме да ядем, или ядем прекалено често. Ако хладилникът е много близо до нас. Това е нещо, което не е препоръчително. Също така е добре да спазваме стандартни часове на хранене. Тоест, закуската да е закуска, обяда да е по обедно време и вечерята да е в нормални граници. За пиенето изкарах и статистики, които са доста депресиращи от цял свят по време на последните локдауни, че хората са увеличили консумациите на алкохол. И реших този слайд да ви го спестя, за да не се депресираме съвсем. Но внимавайте и с пиенето вкъщи. Също така неусетно можем да изпием доста повече алкохол, отколкото сме очаквали. Не прекалявайте и с кафето и с енергийните напитки и пийте вода. Това, че не сте в маймунарника и не ви пече слънце на главата, не означава, че трябва да намалявате консумацията на вода. Това има значение и за умствения труд, и за бодростта, и за много други неща. И като цяло всички тези неща помагат да имаме някаква предвидимост. И да имаме рутина. Мозъка ни да има рутина, с която е свикнал. Ако нарушим тази рутина, обикновено се създава едно чувство на несигурност и стрес. Ако си нямаме позната рутина. И когато това се комбинира и с стреса от някакви външни обстоятелства, става доста по-трудно да се справим. Стигаме до любимия ми термин социална дистанция, който за мен е абсолютно безсмислен, защото когато сме в пандемична ситуация, ние всъщност не спазваме социална дистанция, а физическа. За мен социална дистанция означава прекъсване на контактите с хората. Но всъщност единственото, което трябва да правим, когато сме в особено тежка ситуация и се налага локдаун, е просто физически да не контактуваме с хора. Това въобще не означава да спрем комуникацията си с хора. Има и нещо друго, че отново, когато ние ходим в офиса, не се налага да мислим за това, че днес ще се видим с някакви хора. Нашите колеги просто са си там и ние говорим с хора. А когато сме си вкъщи, може да преминат седмици, без да имаме
интеракция с каквито и да било други човешки същества, освен тези, с които живеем. А ако живеем сами, е особено притеснително. Затова редовно общувайте с приятели. И когато работим дистанционно и не излизаме от офиса, ако не се сетим да звъннем на някого и да се видим, може и никога да не се видим. Най-вероятно, вашите приятели са в същата ситуация. Те не се нямат някакъв план. Аз сега ще се обадя на еди кого си, еди кога си. Ако те не се сещат, търсете ги вие. А също така, нещо, което забелязах, че много често се случва и за което си говорихме с някои от вас преди лекцията, беше дали харесвам small talk в офиса. Тоест, някакви общи приказки, които не са свързани с работата. И някои хора казват, че много обичат да си приказват с колегите, други не могат да го понасят. Но общите приказки, които не са свързани с някаква работа, само с кой интересен сериал сме гледали, например, служат за сплотяване от една страна на екипа и от друга те пак са някакъв начин да общувате с хора. И да не станете робот, който говори с колегите си само за работа. Особено ако харесвате колегите си и обичате да си приказвате с тях, ако сте отделени физически от тях, задължително търсете някакъв начин да си продължите контактите. Това може да важи и ако работите в ремоут компания и сте единственият служител в България. И вие изобщо нямате как да се видите с колегите. Ако нямате така наречения спам-чат или друго място, осигурено от вашия работодател, където да си говорите на извънработни теми, нищо не пречи да го създадете вие. Имах един корпоративен клиент, където им беше забранено да създават каквито и да било чат-канали, които не са одобрени от HR. И няколко обучения минах, като една част от обученията бяха на менеджерския състав, другата на групи служители. Поне 5 групи служители ми казаха, моля ви, само не издавайте на менеджерите, когато започнете обучението с тях, че ние сме си направили един нелегален чат в Telegram или в Viber, или в Slack, или където и да е другаде, където от време на време си пращаме вицове и някакви други неща. Защото иначе просто ще изпушим. И ние няма как да се видим и да си говорим, но не искаме да губим тази връзка помежду си. Естествено, не ги издадох на шефовете им и за това сега няма да кажа кои са те. Но ако вашият работодател не се е досетил, че това е важно, нищо не пречи да го направите вие. Дори и да не е одобрено от HR. Наскоро си говорих и с един човек, който също работи дистанционно от известно време. Питаме какво мисля за медитация, релаксация и всякакви такива техники, защото бил много стресиран. Той каза, че му е много трудно да медитира и да не мисли за нищо. Но все пак ви насърчавам да опитате, защото това е един начин да се поддържате спокойни. Особено в стресова ситуация и особено в ситуация като сегашната, където не само колегите на работа могат да ни издразнят или някой код, който не тръгва, ами и доста други външни фактори. Ако не можете да се научите да медитирате, поне се научете да правите нещо, което изцяло ви отпуска, което няма нищо общо с работата, което ви носи удоволствие и просто ви кара да се отпуснете и да не мислите за нищо. Каквото и да е то. Игра на шах, примерно, на мен много ми помага. Аз също не мога да медитирам. И когато седна да медитирам, започвам да се изнервям, защото не мога да не мисля за нищо. Така че аз пък се отвличам, като просто накарам мозъка си да мисли за нещо различно. За да спре да мисли за това, което ме напряга. И ако имате някакви хобита, задължително ги практикувайте. Планирайте си време в седмицата за практикуване на хобита. Ако нямате, намерете си поне едно. И за финал, преди да отворя дискусията, тъй като разбрах, че доста от вас имат въпроси и искам да оставя повече време за това, моята терапевтка, с която работих, ми даде и някакви такива по-генерални насоки, които можем да използваме, когато сме в ситуация на силен стрес. Първо, какво зависи от мен? Да отделим нещата, които ни притесняват и които зависят от нас и по които можем да предприемем някакво действие от тези, по които не можем. Например, има пандемия, аз се притеснявам, че ще се заразя. Какво мога да направя? Мога ли изобщо нещо да направя? Какво зависи от мен? Онова, което зависи от мен, може да бъде да се пазя по начина, по който аз считам за подходящ. Но това, че не я има или че има локдаун,
това не зависи от мен. Няма нужда изобщо да се притеснявам за това. Така или иначе не мога да направя нищо по въпроса. Или дебъгвам някакъв код, ама той не тръгва. Тук е много измамно, защото можем да си кажем, ама не, то зависи от мен. Ето сега още малко, ако почна да... Ако навляза по-надълбоко, ако прочета още и това, ако опитам още и това, той ще тръгне. Но не винаги е така. Понякога това, което зависи от нас, може да бъде да излезем за малко от стресовата ситуация и да се върнем отново към нея, когато сме, примерно, в по-добро разположение на духа или сме се наспали. Този въпрос, кой искам да бъда, е един такъв много философски, много витиевато звучи. Но отново той е свързан с по-скоро с горния. Освен какво искам да направя, какво поведение искам да имам аз в съответната ситуация. Примерно, искам ли да бъда стресиран, искам ли да действам така, искам ли да действам иначе. Избирам си поведение в зависимост от това, което на мен ми е комфортно. И когато сме в стресова ситуация, много често мислим за възможностите, които сме загубили. Примерно, обявяват отново локдаун, ние не можем да ходим в офиса, много ни се иска. Или не можем да ходим на ресторант. И ние започваме да мислим за това, което сме загубили. Колкото и смешно да звучи. Не мога да отида на ресторант на фона на това, че има по-сериозни проблеми, но може това да ни притеснява. Или не мога да се видя с възрастните ми родители в момента. Или току-що ме съкратиха, защото поради икономическите последици от кризата губя работата си. Но в повечето случаи, в ситуации, когато нещо се променя и нещо губим, винаги и нещо печелим. Тоест, струва си да видим какви нови възможности имаме. Примерно, ако са ни съкратили, това може да е възможност да поработим повече по свой личен проект. Или ако в момента сме затворени вкъщи. Или дори това може да е възможност да си намерим нова по-добра работа. Може да не сме осъзнавали, че имаме нужда от нещо такова. Така че всяко нещо, което ни стресира, винаги е добре да помислим какви възможности ни дава. И дали не можем нещо да спечелим от ситуацията. Един приятел ме предизвика, тъй като каза, че аз съм последния лектор, който стои между вас и пиенето, да закрия лектора с на здраве. Но аз намерих този цитат, който някои приписват на Джон Ленън. Не съм сигурна дали е негов или не. Но много помага да си припомняте това нещо, когато сте стресирани. В свободен български превод, споко, ще се оправим. Благодаря ви. Въпроси? Много благодарим за изключително интересната презентация и определено мен също лично ме накара да преосмисля навиците си по време на работа от вкъщи. А сега имаме време за въпроси. На микрофона може да заповядате. Добре, окей. Нямаме въпроси за сега. Предполагам, всъщност след лекцията може да заповядате при Силвина и може да си поговорите повече, силно препоръчвам. Така че, моля ви още веднъж аплодисменти.